Реакция след тема в Здравей България. Разказахме ви вчера за кола, която блъска бус на магистрала Тракия, бяга от произшествието и няма кой ни да я догони, даже и с новите полицейски коли, нито да прегради пътя и с каквото и да било. С палка, с шипове, с... Въобще нямаш мижев интерес, както се казва, до вчера. В последствие водача, който е причинил пътния инцидент и е напуснал место при произшествието, е установен. Призован е в областната дирекция. Каква ще бъде санкцията за него? След секунди ще говорим с Габриела Георгиева. Преди това обаче нека да си припомним какво вчера разказа потърпевшия. Той ни удари отзад от ляво и си ни изпреваря, все едно абсолютно нищо не е станало. След това в тунела се изравнихме, колегата ми погледна, че видимо е неадекватен, мисля. И започнах да свиря мигачи, аварийни. Той даде мигачи, ще отбива след тунела. Влезна в аварийна лента, след като излезнахме от тунела. Влезнах и аз в аварийна лента и той просто даде газ. Първият път, когато се обадих на 112, когато видях, че той започва да се отдалечава и няма намерение да спре, ми казаха къде се намирате. Обясних им абсолютно цялата ситуация и те казаха добре, ще го спрем. Аз им казах, ако имате патрул на мотел Ехтиман, мога да го спрете там. Започнах да карам след него, продължение на 30 км, нито полиция, абсолютно никаква реакция. Да, да видим каква е била реакцията след това към Габриела Георгиева. Отиваме. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Извършителят е намерен във Видин и е привикан в София за разпит и съставяне на протоколи, като това се случва още вчера след нашето включване. В момента с мен е главен инспектор Владислав Павликянов, който ще разкаже повече за инцидента и дали преследването е станало с новите автомобили, за които толкова се шуми в социалните мрежи. Добро утро. Добро утро. Открили сте виновника за ПТП-то във Видин. Как стигнахте до там? На 4 юни сутринта в 5:09 получаваме сигнал в областната дирекция на МВР за настъпило пътно-транспортно произшествие. Сигналът е подаден по електронен път от оператор 112. Сигналът е за пътно-транспортно произшествие, което е на 54-ти километър на автомагистрала Тракия, преди тунел Траяно и врата, посока София. А когато е подаден сигнал, отивате точно на локацията, от която е подаден, или как се случва? Защо не ги изчакахте някъде да ги спрете? Сигналиста, който е подал сигнал, заявява, че водача, който го е ударил, не е спрял да установи какви са последиците от произшествието, продължила посоката на движение към град София и той го е последвал. Сигналът е предаден веднага на полицейски екип, който се е намирал на автомагистрала Тракия. Същи се е насочил посока София, като обходил маршрута до границата с СДВР. Това е на 10 км на автомагистралата. Не е установил такъв автомобил и за случая са уведомили оперативния дежурен в областната дирекция, за което са изготвили доклада записка. И в случай като този, когато всъщност потърпевшия тръгва да преследва виновника, разбрахме, че и двамата в крайна сметка са виновни за това, че напускат мястото на произшествието. За това, че са напуснали, какво следва? И двамата ли ще бъдат глобени? Установени са и двамата водачи, привикани са, призовани са да се явят в областната дирекция още вчера. Установили сме кой е виновния водач и на същият е санкциониран с такт за установяване на административно нарушение. Значи в крайна сметка само виновният за ПТП е санкциониран? Да. За причинилият инцидента, какви са санкциите? По-тежки ли са, ако, например, не беше избягал от инцидента? Да, точно така. За това, че е напуснал пътно-транспортното произшествие, глобата е от 50 до 200 лева и лишаване от право да управлява моторно превозно средство за времето, за срок от 1 до 6 месеца. А можете ли да разберете дали е бил пиян или другиран при положение, че го хващате 2 дни по-късно? Например, ако е бил с 2 промила, можеше да стане много по-тежък инцидент? Да, няма как да разбереме. В момента на произшествието се вземат пробите за алкохол или наркотици. Габи? И отново да се върнем на темата. Да, от студиото имаме въпрос. Слушам ви, колеги. Габи, наистина не разбрах от разказа на твоя събеседник, защо от 54-ти километър до километър 0 властите нямат възможност да спрат
автомобил, който толкова дълго време, 54 км, се придвижва към София. На входа на София няма ли кой да засече и да спре кола с подаден регистрационен номер и данни за самия автомобил на три пъти дадени на телефон 112. Защо не могат да го спрат и локализират? При положение, че сигналът е подаден 50 км преди София и то дори на три пъти се подава сигнал докъде са стигнали, каква е причината да не е спрян поне на входа на София, имайки се на предвид, че се знае регистрационния номер, модела и цвета на автомобила и горе-долу къде се намират, съответно колко време остава докато влезнат в София? Защо патрулка не изчака на границата? В областната дирекция е постъпил един единствен сигнал за това произшествие, като нашите служители, обхождайки маршрута, не установяват такъв и са укладвали съответно в дежурната част за това нещо. И от тук нататък, след като пристигнаха новите коли, точно такива гонки и произшествия, с тях ли ще бъдат намирани извършителите? Предполагам, те са и по-мощни, все пак 400 коня. Може би ще е по-успешно. Да, това са високоскоростни автомобили. Те ще се използват за автомагистралите. Надяваме се с тях да допринесеме така за по-нормално придвижване в трафика, особено съботни и неделните дни, когато посока вход, изход, град София, движението е абсолютно много голямо. Ако има случай като този, какво точно правите с тези коли? Как ще действате? Ами това са много мощни автомобили. Има възможност да бъде застигната водача, но имате в предвид, че скоростта на автомагистралата е разрешената скорост 140. За да преследваме такъв автомобил, ние трябва да развиваме много по-висока скорост, която е опасна както и за полицаите, така и за останалите участници в движението. Благодаря. Колеги, имате ли вие още въпроси? Да, Габи, ако е преследване и трябва да карат с над 140, какво правят? Могат ли да карат с 220 км в час преследвайки? И втория ми въпрос е, кой ще ги кара тези автомобили? Първо да започнем там с кой всъщност ще ги кара тези автомобили? Полицейските служители, които са назначени в наряд автомагистралите. И ако се налага преследване, в което, например, трябва да развиете 200 км, за да хванете бягащия от инцидента, ще го направите ли? Вижте сега, важното е, че установяваме дори и в последствие тези водачи, които са нарушители, и на тях така взето отношение по административен ред. Дали е на момента, дали е след това, вече ние сме взели отношение по административен ред. Да, единствено остава проблема с това, че когато е два дни по-късно, не се знае дали е бил под влиянието на алкохол и наркотици. Точно така, да. Няма как и да разберем. Ами, иначе хубаво, че развиват висока скорост тия автомобили, обаче да видим дали ще има някаква полза обществена, освен да са хубави. Другото, което... Благодарим ти, Габи. Аз едно нещо разбрах, Мира. Ако ти трябва да се придвижиш от тук до другия край на студиото, и аз знам, че ще се придвижиш, и трябва да те спра. Имам два варианта. Избрани от полицията вариант е да обхождам. Ще обхождаме така студиото и няма да те намирам. Ще обхождам там, ще обхождам тук, ще обхождам нататък. Да, хората казват, тя отива от тук до другата част на студиото. Знаем маршрута. Това е като имаше един вид, ама няма да го разказвам. Винаги съм си представила, че те си имат и патрули на определени места, така че като има сигнал, единия патрул може да предаде на другия патрул и другия да спре автомобила. Основна пътна артерия входа на София. Имаме две нещастни магистрали, които идват за Северна и Южна България. Не можем 50 км да спрем избягал от пътя, а вече не можем и да разберем дали е бил пиян и другиран. Явно сме доста наивни.